Станджоан Сабри Паисиево. Мехмет Билал Руен с Ангел Илия Севлиево да излязат. Шакир Хасан Разград, Ахмет Кодалов Езерче. Хикмет. При арбитъра Хикмет Шабан. Да излизат кадетите. Ахмет Карали от Царкован срещу Гюнер Али Езерче. Мехмет Билал Ангел Илия Севлиево. Шакир Хасан Ахмет Кодалов също да излязат. На Тепик Б да излизат за финална среща Аксим Живков Паисиево с Иван Стоянов Стара Загора. След тях да имат горе 35 кг Еротран Ремзи Паисиево с Сергей Бърчев Стара Загора. След тая среща при кадетите да имат готовност Съдията Христо Маринов на първият шампион на годишния турнир